Аз съм Станислав Балабанов. Добре дошли в моя YouTube канал. Направих го, защото искам да гледате всичко, което се случва в парламент. Обаче телевизиите не ви го показват. Всичко от тук нататък, което се случва в политическия живот, зад колисно в българския парламент и така нататък, ще имате възможност да го гледате тук, без абсолютно никаква цензура. Ако искате да се абонирате за този канал, разбира се, натискайте камбанката, защото камбанния звън е символ за свободата на словото и за това, което ще виждате от тук нататък при мен. Без абсолютно никакъв филтър, защото е хубаво да ви правя свидетели на това, което се случва зад кулисите в българския парламент, а въобще, което ми се случва на мен и на нас като политическа формация, защото интернет е свободното слово. В момента е възможността ние да говорим абсолютно свободно. Абонирайте се още веднъж за канала. Сега ще ви разкажа нещо, което всъщност ми се случи в последните няколко дни като народен представител, тъй като аз бях от тези, които направихме всичко възможно да блокираме трибуната на българския парламент. Що го направихме? Защото в последния ден на 50-тия парламент ние спасихме работните места на десетки хиляди миньори от тецовете около Стара Загора и региона. По този начин спасихме и семействата им. Това са около 30 хиляди българи. Направихме всичко възможно. Да, нарушихме правилник. Да, нарушихме правилата за работа в Народното събрание. Да, имаше на моменти грозни сцени, но беше важно да се случи, защото срещу нас стояха Кирил Петков, Делян Пеевски и Бойко Борисов, които искаха с един закон да откраднат 2 милиарда евро. Много ще чуете в медиите и в интернет от техните канали разни анализатори и платени социолози, които ще казват: да, тия пари бяха за хората, бяха за миньорите. Не, уважаеми български граждани, тези пари бяха за фирмите на Продължаваме промяната, ГЕРБ и ДПС. Те щяха да ги освоят, да затворят тецовите и мариците, да си направят фотоволтаични централи, да създадат 2-30 работни места за някакви техни хора, които ще са на заплата, и да елиминират и да ограничат и да унищожат живота и нормалността на хиляди български граждани. Ние не го допуснахме, нарушавайки дори закона. Ние защитихме тези хора. И така според мен е редно да се беше случило, защото в противен случай много е унизително Кирил Петков да излиза и да казва как е срещу Пеевски, как е срещу Борисов, как е срещу модела на управление. Стане ли въпрос обаче за пари, Кирил Петков сяда със същите тия хора и започва да ги изкарва. Започва да се опитва да ги изкарва. Нарежда се заедно с тях в името на това да откраднат едни пари, да се подиграят с вашата воля. Просто ние няма да го допускаме и затова го направихме. Забележете, всъщност победихме. Ще ви разказвам от тук нататък много неща, които се случват в парламента и които вие не може на практика да виждате, защото и медиите са зависими, и всеки дърпа в някаква собствена черга нещата и ситуациите, в които ви поставят, за да може да ви променят мнението. Важно е обаче да заставаме на страната на истината. Затова е важно, ако искате да сте на страната на... Тоест, вие да избирате винаги страна, но да чувате истината, е тая камбанка, която е в този канал, е важно да я натискате и да се абонирате, за да може да я гледате едно към едно. Понякога, уважаеми приятели, истината е сурова, понякога отвратителна, понякога грозна, но е хубаво с вас тук да я казваме. Така че още веднъж абонирайте се за канала, не защото просто искате да гледате парламента на живо, а защото искам да виждате истината и фактите такива каквито са. Защото всъщност силата е в истината, а от доста време насам ми се налага да прозра по-сериозното определение на всичко това, което се случва. Заедно с вас да стигнем до извода, че истината е в силата.